Здравей, аз съм Шени и съм преподавател по йога и танци и различни практики за осъзнато движение. В тази практика те каня да се отпуснеш, да забавиш малко темпото и да усетиш тялото си по един по-осъзнат начин. Просто си позволи да бъдеш тук и сега. Давам ти кратки насоки преди да започнем. Ако имаш часовник или гривни по ръцете, свали ги, за да не те разсейват по време на практиката. Ако се чувстваш комфортно, сме по боси крака и дишаме с корем през носа. Хайде да започваме. Седни удобно на пода, на килим или на постелка за йога със свити колене, изправи гърба и затвори за миг очи. Насочи вниманието си към тялото и му позволи да се отпусне без усилие, без напрежение. Вдишай дълбоко през носа и издишай още по-бавно, освобождавайки всичко излишно. Остави мислите да идват и да си отиват, без да ги следваш, без да се задържаш в тях. Вдишай и издишай бавно и спокойно няколко пъти. Започваме с кръгови движения на главата. Когато отпускаме главата назад, вдишваме и когато главата идва напред, издишваме. Повтаряме движението 4 пъти. Вдишваме бавно и издишваме глава напред. Повтаряме още веднъж. Издишваме. Сменяме посоката на главата. При отваряне на глава вдишваме и издишваме бавно глава напред. Повтаряме още 2 пъти. Вдишваме глава назад и издишаме глава напред. Изправяме главата и на вдишване гръден кош надолу към постелка и издишваме кръгъл гръб назад. Вдишваме тяло напред и издишваме назад. Повтаряме още няколко пъти гръден кош напред, кръгъл гръб назад. Вдишваме бавно и издишваме кръгъл гръб назад. Изправяме отново гръбнака и на вдишване бавно ръце нагоре над главата. Задържаме за миг и на издишване бавно пускаме ръцете надолу към постелката. Вдишваме ръце нагоре. Издишваме длани надолу. Вдишваме отново. И издишваме още по-бавно. Последно вдишваме ръце нагоре. И издишваме ръце надолу. На вдишване последно вдигаме ръце нагоре и на издишване падаме надясно, подпираме се на десен лакът и изпъваме лявата ръка над главата. Поглеждаме нагоре и дишаме и издишаме спокойно. Задържаме в тази поза. На вдишване бавно тяло нагоре и издишваме в другата посока, изпъваме дясната ръка и поглеждаме нагоре.
Задържаме още малко. На вдишване изправяме тялото бавно нагоре и повтаряме още веднъж. Пускаме тяло надясно. Задържаме и дишаме спокойно. На вдишване изправяме бавно тялото нагоре и на издишване отново пускаме наляво. Поглеждаме нагоре и задържаме в тази поза. Изправяме тялото на вдишване и пускаме краката напред. Сядаме хубаво на седалището, изправяме краката, стъпалата са активни нагоре и напред към тялото. Ако ти е неудобно да седнеш с изправени колене, можеш да свиеш малко краката. На вдишване вдигаме ръцете нагоре и на издишване пускаме тяло и длани към краката. Задържаме. Ако ти е неудобно и чувстваш напрежение в краката, можеш да свиеш коленете повече. Задържаме в тази поза и вдишаме и издишваме равномерно. На вдишване изправяме тялото нагоре, поставяме длани в страни от бедрата и изпъчваме гръдния кош напред и нагоре. Гръбнака е изправен, главата гледа напред и дишаме. Не забравяй, че дишаме с корем, бавно и спокойно. Отпускаме глава назад и вдишваме и издишваме. Изправяме бавно главата и тялото, вдишваме ръце нагоре и на издишване пускаме отново ръцете надолу към тялото. Задържаме още за миг. Изправяме тялото, кръстосваме краката, преход напред, поставяме длани на пода и краката също. Вдишваме дълбоко, отваряме гръдния кош надолу и глава нагоре. Издишваме в кръгъл гръб, глава надолу. Вдишваме глава нагоре, повтаряме и издишваме глава надолу. Повтаряме още 2 пъти, вдишваме бавно глава нагоре и издишваме кръгъл гръб надолу. Последно вдишваме и издишваме глава надолу. Изправяме тялото, вдишваме и на издишване поглеждаме надясно към стъпалата си. Вдишваме тяло напред и издишваме, поглеждаме наляво. Повтаряме, вдишваме напред и издишваме глава надясно и назад. Вдишваме напред и издишваме последно глава назад.
Изправяме тялото напред и на издишване куче глава надолу. Стъпалата ни са отворени по ширината на бедрата ни, а дланите в ширината на раменете ни. Задържаме в тази поза и вдишваме и издишваме бавно. Разхождаме стъпалата на място, първо единия и после другия крак. И сега повдигаме едновременно двете стъпала на пръсти до пета. Задържаме още за миг в куче глава надолу и дишаме с корем дълбоко. На вдишване куче глава нагоре, пускаме тяло към постелката, изправяме гръбначния стълб и задържаме за миг. Вдишваме хубаво дълбоко и на издишване куче глава надолу. Издишваме куче глава нагоре и издишваме куче глава надолу. Вдишваме глава нагоре и издишваме куче глава надолу. Последно вдишваме куче глава нагоре и издишваме куче глава надолу. Бавно ходим с краката към ръцете и отпускаме тялото надолу към стъпалата. Ако чувстваш напрежение в краката, може отново да свиеш леко колене. Задържаме в тази поза за няколко вдишвания и издишвания. При всяко издишване пускаме тялото колкото можем повече към краката. Свиваме леко колене и поставяме длани на пода и отваряме краката в страни. Вдишваме дълбоко и издишваме, отпускайки тялото надолу към постелката. Задържаме за няколко вдишвания и издишвания в тази поза. Центрираме лявата ръка на пода и отваряме дясната ръка и гръдния кош напред и нагоре. Поглеждаме върха на пръстите си и задържаме. На издишване пускаме ръка надолу и отваряме на вдишване наляво. Поглеждаме нагоре и задържаме. На издишване пускаме бавно ръката надолу, събираме краката в центъра и пускаме бавно седалището към постелката. Благодаря ти за практиката и намасте!